Помогни ми, Ра. Мут. Нут. Кнун. Пта. Нефтис. Некбет. Собек. Секмет. Сокан. Селкет. Решпу. Баджет. Анубис. Анукис. Сешмут. Мешкент. Хемсут. Дефнут. Хекет. Мафтет. Ра. Нут. Хемсет. Сокан. Селкет. Сешмут. Решпу. Собек. Баджет. Хекет. Мафтет. Некбет. Ти си мислиш, че имаш подкрепа или сила, с която да ни спреш. Това е тъй жалко и смешно. Урок по сила ни ще ти дадем. Да. С големите не си играй. С нас, момче, не си познал. Колко мило. С този вид магия Нямаш опит, май, с големите не си играй. с големите не си играй. С големите не си играй. Стой! Сега да видиш кой е по-добрия. И накрая се предай. Стояшката си жалка. С големите не си играй. Големите не си играй. Големите не си играй. Бързо се покланяй и властта признавай. Друго май не ти остава. Урок разбра. Това е борба. Готови сме да ти прости. И даже жрец ще станеш ти. Но първо се поклони. Или много ще пострадаш, че не си играй. С нас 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 момче не си играй. Харесахме им се.